Вие не знаете с кого си имаме работа, с кого ние срещнахме на Луната. Едвард Мичъл, шестия космонавт, който е кацал на Луната, той преди смъртта си разкрива, въпреки че нали, те са подписали всичките там декларации за секретност, казва, ние срещнахме извънземен разум на Луната. Така, значи, тук нещата вече се поусложняват. Значи, единият вариант е дали кой ще сключи този пакт с тези там, които са, или кой ще докаже, евентуално ще отиде там и ще получи някакви технологии, свързани с тези, които са на Луната. Ние имаме някаква забрана да се отиде на Луната, защото този изключителен бум от интерес, значи не само, значи тук не играят само американци и руснаци. Там са открити страхотно интересни тунели, т.е. входове в повърхността, които не се вижда дъното. Тоест, предполага се, че това са някакви подземия там, някакви входове. Дали това не е някой излита оттам и се прибира, никой не знае. Китайците по същия начин на тъмната страна са заснели много структури, които те си ги държат. Значи от тук насетне възниква въпроса, какво става? Не напразно се атакува кацането на полюсите. Значи на полюсите се предполага, че има доста много вода в леден вид. Но 1962 година в Съединените щати се създава комисия за изследване и анализ на аномалии на Луната. Самия Хитлер по време на Втората световна война и преди Втората световна война, хитлеристите са имали комисия, която се занимава с наблюдение на аномалии на Луната. Значи това са появата на светлини, прелитането на обекти от една точка на друга, наблюдаването от Земята с телескопи от една точка на друга на Луната. Появяването на облачета, значи там няма вулкани на Луната. Някакви облачета се появяват, които изчезват. Там появяват се структури, които ги има, след време изчезват. И значи, самия фон Браун, който е създател на американската космическа космонавтика, той е бил запознат с всичките тия изследвания и една от неговите мечти е била не да победи на времето Съветския съюз, затова е програмата Сатурнапол, а пръв да кацнат там, за да видят какво става, за какво става въпрос. И не напразно всичко, което е снимано. Сега се оказва, че страшно много материали, снимани от мисиите Аполо, не само които са кацали, но те, които са облитали, са изчезнали, уж са загубени. Аз мисля, че те са просто прибрани. Там са наблюдавани структури, там са наблюдавани неща. Добре, може да говорим, пак ще повторя, може да говорим за факти, свързани с цивилизация, която е била, която е изчезнала. Може би това са неща, които са свързани с цивилизация, която съществува, защото вие самите знаете, че ние сме свидетели на непрекъснато наблюдение на НЛО-та около Земята, т.е. на Земята. И тези НЛО-та нищо чудно да се използва някаква база, която е на Луната, да не летат от някъде много далече.